октомврия, 25 неделя. Преди 97 години в Европа са наричали октомври българския октомври. Дълго време ние наричахме октомври червения, съветски, октомврийската революция, но бяхме забравили, че е бил наричан българския октомври. Не, че и днес го помним. Сега месец октомври е месецът, в който започваме да чакаме сметките за тока и парното, а преди 97 години октомври е бил месеца, когато българите са очаквали телените мрежи и оръдията на могъщата турска армия в Тракия през Балканската война. Точно на 25 октомври 1912 година българите спират опита за турско контрнастъпление и започват своя победен марш през тракийските полета. Там, по полетата на Тракия, през скалния октомври, ние като народ осъществяваме най-големия си връх, без да знаем, че само след година ни очаква най-голямото ни падение. Днес ще ви разкажа за един герой от този български октомври, който носи странното определение на историците за личения герой. Дори не забравения, а за личение. Той дори не е българин, а арменец. Казва се Гарегин Наждех. Гарегин е лично име, а Наждех е прозвище, което той сам си е избрал. Означава скиталец. Убеден съм, че повечето от вас не са чували името му, нито са виждали лицето му. Той е много известен в Армения. Нещо като Ботев за нас българите, а пък у нас е тотално неизвестен. Странно е, защото арменския Ботев е български гражданин и офицер. Ние, които обичаме да търсим българска връзка навсякъде, дори и където я няма, за един арменец, който е бил министър-председател и виден военен, пропускаме, че е бил български гражданин и офицер. Каква е историята на тая загадка? Каква е мистерията? Роден в Армения, участник в арменското революционно движение срещу турците, през 1906 година той бяга от Армения и идва в София. Нашия герой постъпва в военно училище, уреждат хора от ВМРО, защото нашето ВМРО и арменските революционери са си били близки. Става подпоручик от българската армия. И идва онзи октомври на 12-та година и той образува заедно с друг арменски герой, Андраник, специална рота в нашето македоно-одринско опълчение. Специална, защото е била съставена само от арменци. 275 арменци воюват за нас, българите, в тази война. Клетвата им е била на 23 октомври, един интересен факт, точно на паметника на цар-освободител пред Народното събрание. Малко ирония, едно време там се събирали арменци, които искат да воюват за България, днес обикновено там се събират таксиджии. Както се казва, всяко време има своите правила. Интересна тенденция. Ротата, арменската, се отличава в боевете. Нашия герой е награден с орден за храброст. Войната свършва и той се връща в Армения. В Първата световна война воюва в редовете на руската армия срещу турците в Кавказ. Става бляскав командир. Получава чин генерал. И идва октомврийската революция. Онзи другия, червения октомври. Армения получава независимост. И той е във възторг. Всички малки народи са във възторг, защото царска Русия доста ги е потъпкала. И тук следва обрат. Съветска Русия решава прочутия на Горни Карабах да премине към съветски Азербайджан. А Гарегин отказва и става министър-председател на така наречената планинска Армения. Пак следват много сражения. Този път едновременно срещу Червената армия, турската и отряди на азерите. Арменците са победени 22 година и Гарегински талеца се връща отново в София. Живее тук наблизо до НДК на улица Солунска. Започва Втората световна война. Идва нова сила – германците. Един по-малко известен факт е, че освен евреите и арменците са били нарочени за геноцид. В немската преса започва да излизат такива статии. И Гарегин прави нещо невъзможно. Възползвайки се от това, че е български граждан, офицер, генерал, имал е връзки на високо ниво у нас, той си урежда да замине за Берлин. Лично се среща с един от водещите идеолози на Райха, Розенберг, и го убеждава, че арменците могат да бъдат не противници, а съюзници на Германия, ако тя освободи Кавказ. Същевременно не прави нищо антируско. Казва на своите арменски съратници, че те трябва да подкрепят Германия само на думи и ако тя започне война с Турция. В писмата си казва открито, че играе двойна игра. Неговата цел била арменците да избегнат повторен геноцид. И той успява в този си ход, но не успява в двойната игра, защото е имал един интересен противник. И идва 9 септември 1944 година, избухва свободата. Гарегин не бяга от България, счита, че като български граждан, офицер е защитен, че не е направил нищо лошо. Даже пише приветствено писмо до маршал Толбухин, командира на Трети Украински фронт, който влиза в България.
Но на улица Солунска, вместо приветствия, идват оперативни офицери от съветското военно контраразузнаване СМЕРШ, съкратена смърт шпиона. Гарегин е арестуван, буквално отвлечен, осъден е в Съветския съюз на 25 години и на 21 декември 1955 година офицер от българската армия, герой от горещите битки в Балканската война, издъхва някъде в ледените сибирски полета. Защо? Не го помня. Защо? Дори като любопитен факт, все пак арменец, който е бил министър-председател, е бил български гражданин и офицер. Ами може би, защото дълго време свързахме октомври с октомврийската революция, а не с нашите си български победи. Този заличен скиталец, арменски, е бил и добър писател. В едни свои съвети към съратниците той пише: винаги побеждава този, който вече е победил себе си. Може би и ние ще успеем, когато първо победим себе си. Или поне помним тези, които са проливали кръвта си за нас. Защото ако не помним каква България сме имали, никога няма да знаем каква България можем да имаме.